Тогава това звучеше едва ли не като така нещо крайно много проамериканско, пронатовско. Апропо, погледнете коментарите по форумите, където има информации, видеа и снимки за безчинствата на, така ще ги нарека, споделям вашето мнение, руските национал-социалисти, които вече избиха стотици абсолютно цивилни граждани от позиции на руската армия. Има пряк артилерийски огън с установки град срещу жилищни квартали. Това го показаха дори камери на световни телевизии. Именно. И знаете ли какво коментират умните, вторите по интелигентност, опазил Бог българи след израелтяните? Коментират по форумите, че това било фашистката клика на украинския режим. Вие представяте ли си, при такива ясни неща, оставени са им на масата доказателствата, те не могат да разберат за какво става дума. Това дава много малки шансове, че има смисъл от това, което правим тук с вас в това студио, защото се оказва, че това племе, извинявам се за силния израз, до една част от него дълбоко е затънала в деградация. Но все пак говорим, може би, за другата част. И тук вече да отговоря на въпроса ви. Възможността Русия да разпали европейска война е свързано с нейната традиция за разпалване на такива войни. С изследване на нейната военна доктрина и с много внимателно проследяване на скрита нейна подготовка за такава война. Вероятно някой, пак казвам, неинформирани българчета ще кажат тия двамата пък какво си говорят. Аз ви казвам от първа ръка информация, че на последните срещи, на които е имало и български най-висши лица от изпълнителната власт, европейските лидери съвсем реално са обсъждали възможността Русия да разпали европейска война, като нахлуе в страните от Балтика. Западни военни експерти съвсем директно говорят за новата военна доктрина на Русия и за това, че тя тези години, в които имаше огромен ръст на петрола и едни цени от порядъка на 140-50 долара, дадоха възможност руската държава да натрупа няколко стотин милиарда, които наля директно в модернизация на армията и в преструктуриране на войсковите съединения така, че те да могат да водят широкомащабни фронтови операции на Европейския театър на въоръжените действия. Това е, което пише в специализираните издания и аз съм склонен да го приема съвсем сериозно. Това, което изисква по-детайлно допълнително обяснение, е едно много специфично преминаване от степен в степен на руската агресия. И това трябва да се обясни. Ако да речем направлението Украйна може да изглежда в очите на, както вие определихте доста сполучливо, една деградираща част от общественото мнение, като едва ли не естествен руски интерес, тези хора възпроизвеждат тезата, че Украйна е част от Русия, едва ли не като цялата Украйна, камо ли Крим, който винаги си е бил с руски корени. Но това е първата фаза и първата линия. Отношенията Русия-Украйна. Между другото, от край време подозренията, че Русия ще иска да си върне най-малкото Крим, съществуват. И те не са прикривани. Редица руски политолози ги изповядват тези опасения отдавна. Но другото, за което говорите, атака към прибалтийски страни на практика означава атака срещу страни членки на НАТО. Ако за Украйна може да се изфабрикува руска кауза, каква кауза може да се изфабрикува за руска агресия срещу натовски страни? Това, с което започнахте, резултатите от изборите в Гърция, според мен са едно предмостие, една начална фаза на руска инвазия в територията на НАТО. Помнете ми думата, ето го казвам го съвсем директно. Много скоро това ново правителство на Гърция ще постави въпроса и ще премине към практически стъпки за въоръжаване на гръцката армия и подписването на военно-техническо споразумение с Руската федерация. И това ще стане съвсем скоро. Да, няма да е новина и неприятното е, че
то е много вероятно да се случи с видимата инвазия във военно-техническата сфера между Турция и Русия. Тоест, от тази гледна точка, България би могла да се възползва, обръщам вниманието в тази посока, тъй като нашия национален интерес диктува това нещо, България би могла да се възползва от евентуално отслабване на южния фланг на НАТО и да заеме позиция в структурата и влиянието, което би могла да има в НАТО, което да издигне нейната роля. И да получава повече инвестиции и средства тук ще за вляза в укрепване. много голяма конкретност. Буквално преди няколко месеца имаше предложение, което според мен неправилно премиера поне на думи отхвърли. Сега не знам дали неговия съветник по военните въпроси Аньо Ангелов го е посъветвал така. Имаше предложение за разполагане в България и на танкови... танкови, точно така. 160 танка в България. За танковете ставаше. Става дума за танкове Abrams. Всеки от тях струва няколко милиона долара. И ако проследите практиката, която Съединените щати следват, след няколко години тези танкове обикновено биват подарявани на страните, в които са били разположени. България в момента има 80 танка. Т-72. От тях 30 танка могат да запалят и да тръгнат на някъде си. И обикновено след 50-60 км ще станат купчина желязо. От които 7 могат да вземат ляв завой, други 4 десен, а останалите само поправени. Говоря ви съвсем истинска информация. Сега, нека хората, които все пак могат да направят по-голямо обобщение, да си дадат сметка какво означава 160 танка. Това е една танкова бригада. Ние в момента нямаме една танкова бригада, да не говорим за такава, която да има готовност да изпълнява някакви операции. И поставям реброво въпроса. Всички, които лаят в момента от някакъв напълно неосъзнат антиамериканизъм, който беше внедрен в България, казвам внедрен, защото това никога аз поне не съм забелязал да има толкова отявлен, бих казал, животински антиамериканизъм. Тези хора, които лаят и по форумите, които се пенявят и по студията срещу Америка, нека да седнат на един лист и да направят една сметка. Колко руски неща ползват, коли, уредби, уреди, електродомакински уреди, лекарства, всичко. Тъкани, дънки, джинси, каквото са сетите. Американско и западно. И колко руски, московски неща ползват. Няма. Всичко е много на нула. Тогава аз задавам въпрос. Националният интерес какво диктува? Ние да отидем в тази западнала част, защото Русия е западнала. Русия всъщност е един мастодонт на глинени крака, какъвто беше по времето и на съветите. И в момента е така. Вие виждате, че рублата буквално за няколко месеца загуби повече от 40% от своята стойност. И ако погледнем руския бюджет, който беше направен при минимална стойност $90 за барел, в момента те навлизат в много сериозна криза. Стигат до там да закрият видео и фотоагенцията на официалната агенция ТАСС на Русия. Преди няколко дни имаше такова решение. Фото и видеоагенцията нямат пари да се издържат официалната фотографска агенция. И аз задавам въпрос на тези умници, които обичат иначе да харчат народна пара във Варадеро. Говоря за белия вожд от Атака. Тези хора какво ни предлагат? Да отидем пак на края на света, далеч назад и много в страни. Това ли предлагат? Що за глупост е? Какво означава? Дайте да отидем в Евразийския съюз. Някои от тях има ли идея изобщо за възникването като концептуализация на евразийството? Нищо, празно. Концептуализацията на евразийството изненадващо води своите корени не от Москва, а от Казахстан. Това е идея на Нурсултан Назарбаев и тя е имала много добра стойност, така да се каже, превентивна стойност срещу опита на Москва да наложи общността на независимите държави като алтернативна форма на Съветски съюз 2. Тогава Назарбаев казва, по-добре Евразия за сметка на ОНД. Но днес Евразия звучи и изглежда по друг начин, защото темата е друг начин се възприема, защото Сергей Лавров е най-така бих казал явният говорител на днешната евразийска геополитическа идея. И понеже казахте нещо много важно, изследването на генезиса на едно понятие е изключително важно. Призовавам всеки да го прави. В България с лека ръка всеки, който иска да критикува
свободата и идеята за капитализъм говори за тъй наречения неолиберализъм. Не е в контекста на разговора, но позволете ми две изречения да кажа. Всеки смята, че неолиберализъм е някакъв краен див капитализъм. Ако погледнете неговия генезис в края на 20-те години на миналия век, под понятието неолиберализъм се е разбирало лява критика на класическия либерализъм, нещо, което наподобява много повече социал-демокрация. Неолиберализма е социал-демокрация. Нека да го кажем веднъж за винаги и да спрат хора като Доранкев и сутринта гледах и Иво Христов, колегата журналист. Да. Неолиберализма, крайния капитализъм. Абе, хора, направете археология на понятията, които ползвате. Не, това са хора, които или наистина нищо не разбират и не знаят, или много грубо спекулират, защото освен, че през 20-те години неолиберализма се е разглеждал като лява форма на критика точно на либерализма, китайската културната революция в Китай, за която представата е хунвейбини с червени знамена и дадзибао, от съвременните учебници в Китай се описва като продукт на крайни либерали, десни. Така че играта на понятие си е игра, но истината има съвсем друга основа. Добър вечер на първите ни зрители. Ало, добър вечер, чувате ли ме? Да. Здравейте. Искам да ви питам следното нещо. Вчера по една друга телевизия беше дошъл от някакъв човек, който обясняваше, че американците ще правят тяхна база в Шабла и че това нещо не е съгласувано с нашето правителство. Едва ли не те го правят на сила и че българският народ не е запознат с цялото това нещо. Ако знаете нещо, да кажете нещо по тази. Добре, благодаря ви, да чуем и следващия зрител и ще ви отговорим. Слушаме ви. Добър вечер, аз имам един въпрос към госта. Той е следния. Защо Русия да не прави каквото си иска при положение, че е свръхдържава, както американците? 2003 година си нахлуха в Ирак, при положение, че нито решение на НАТО имаше за нахлуване, нито на ОНЕ, просто американският президент прецени, че трябва и стана. Добре. Аз си спомням, че бях малък 83-та година, едни американски студенти по медицина имаше информация за плака за техния живот в Гренада, американски войски нахлуха. Що мените могат, така и другите. Просто трябва да свикваме, че... Добре, ясно разбираме ви, нека да ви отговорим. Да. Да започнем от втория въпрос, защото той илюстрира един начин на сиерджийско дистанцирано мислене от част от българската публика. Опасявам се, че може би не е чак такава малка част. Защо Русия да не може, след като Съединените щати могат? Нападнаха Ирак. Защо Русия да не си вземе Крим? Погледнато по този начин, зрителя вероятно има някакво право в собствените си очи. За да бъда напълно обективен, аз ще демонстрирам моето мнение, което корелира специално по казуса Ирак, че нахлуването на Съединените щати там, и това беше признато от поне двама шефове на ЦРУ, а и след това на съветници на тогавашния президент Буш, беше предизвикано или по-скоро беше опаковано медийно с фалшивите данни, че режима на Садам Хюсеин разполага с оръжие за масово поразяване. Признавам си, че аз съм преровил почти цялата публична информация, която има, и днес виждам, че това наистина е било невярна информация. Но не само това беше причина за, да кажем, американската военна операция в Ирак. Освен това, между операцията в Ирак, в която в последствие се включиха и съюзници от НАТО, и в крайна сметка беше подкрепена и от голяма част от международната общност, включително и от Русия, няма нищо общо с анексията, която Русия направи на Крим. Това първо. Но нека пак да бъдем обективни. Войната е толкова ужасно нещо, казват хора, които я познават и които реално са воювали, включително с такива, с които аз съм разговарял, дори от нашето, ако щете, военно разузнаване, които са били някои от тях и на терен там и са били пленявани. Та те казват, войната е толкова ужасно нещо, че само пълен ненормалник може да предпочете войната пред мира. Но войната е тази, която е направила света такъв, какъвто го познаваме. И затова трябва да се правят всякакви усилия тя да бъде предотвратявана, а там, където не може, на агресивните държави да им се дават отпор. Прави или не, Съединените щати получиха отпор. Да, там избиха огромно количество цивилни и затова в самата
Америка, Съединени щати, има огромни неправителствени организации и сегменти от обществото, които критикуват и успяват да повлияят. Айде кажете ми в Русия, кои са тези, които могат да повлияят на експанзионистката политика? Там дори Държавната дума няма такива коментари. Няма, освен това количествено са много малко. Не е да няма такива личности, има, но не са в тези мащаби. Те биват притискани, те биват затваряни, биват арестувани, много от тях пребивани. Достатъчно е да влезат в един руски следствен изолатор и после ще им се проясни съзнанието. Освен това има нещо, което е много важно хората да си дадат сметка, но това е така много по-навътре погледнато. Казвате, НАТО нямаше решение, нямаше резолюция на Съвета за сигурност. Ами няма да има резолюция на Съвета за сигурност, защото Русия като страна постоянен член с право на вето в Съвета за сигурност всеки път е в позиция да може да наложи вето на извършването на действия срещу региони и режими, от които самата тя има интерес. Същото е и позицията на Китай, който също е постоянен член на Съвета за сигурност. Това трябва да ни отведе към едно друго разбиране и друг извод, че модела на глобална световна сигурност и по-специално ролята и функционалността на Съвета за сигурност на ООН отдавна не са инструмент за подпомагане на световния мир, а са пречка пред провеждане на определени политики или по-скоро Съвета за сигурност символизира съвременното разделение на света. Това значи, че имаме нужда от нов модел за световна сигурност. Колкото до американски бази в България. Много интересен въпрос и тук трябва да говорим също много директно и с конкретна информация. Ще се върна 8 години назад, 7-8, ако не ме лъжи паметта, когато в втория мандат на Буш имаше идея за разполагане на голяма система за противоракетна отбрана в Чехия и Полша. Тогава, пак в това студио, преди няколко години, сме показвали официални доклади на Чешката служба за сигурност, годишни доклади, в които имаше доказателства, че руските специални служби провеждат операции за дискредитация на решението или по-скоро предложението за разполагане на противоракетна отбрана в Чехия и Полша. И когато Обама дойде като президент в Съединените щати, той отмени решението за такава по-мащабна противоракетна отбрана, съкрати я и тогава всъщност българския вариант за разполагане в България на части от такава отбрана и в Румъния станаха съвсем възможни и тогава се заговори, и вероятно така ще стане, ако се реализира такава програма, от която изрично подчертавам, ние ще имаме много сериозна полза и аз мога да обясня накратко какви ще бъдат ползите. България, ако влезе тогава в такава противоракетна отбрана, част от нейната логистика ще бъде разположена включително и в крайбрежната зона, а една от командните станции, вероятно на връх Ботев. Що се отнася до Шабла, там някога на времето имаше полигон за ракетни комплекси, противовъздушни ракетни комплекси, Круг. Такива, на каквито е бил командир Аню Ангелов, много добре ги познава. Даже мисля, че на 31-а бригада е бил командир той от ракетни комплекси Круг с противовъздушна възможност, противовъздушната отбрана. И там имаше полигон, на който те бяха изпробвани. Така че логично в района на Шабла да има... Вижте, нека да го кажем ясно. България не може да си позволи да бъде член на НАТО, който менкяви непрекъснато. Аз не разбирам, ние в същото време се тупаме в гърдите, колко сме просяците на Балканите, пък каква военна история, традиции имаме. В същото време, всеки момент, в който страната ни трябва да покаже, че една силна част от НАТО, някакви части, сегменти от българите почват да се клатят на ляво и надясно, което ми се струва, нямаме загуба от по-сериозно ангажиране. Има обаче нещо много важно, не бива да го пропускаме. Преди няколко, може би седмица до 10 на дена, и то само по нашата телевизия, се появи една новина, че Украйна дава под съд украинския клон на Лукойл, заради това, че финансира сепаратистите. Тази новина, между другото, никъде не попадна в голяма медия, поне не го видях.
а е ключова, защото всъщност това показва финансовата логистика, откъде идва спонсорирането на такъв тип операции. И тук си има достатъчно основание да се безпокоим, защото ще пускаме бази, ще правим какво ли не, а петата колона си има инфраструктура тук. Ами, петата колона просто трябва да бъде ударена и аз тук ще кажа нещо, което вече можем да го извадим наяве. Преди 2 месеца имаше идея ДАНС да изгонят руски дипломат. Айде, кажете го най-после. Но преминаха към по-мекия вариант, при който дадоха информацията на Външно министерство, то направи предложение на руското посолство и изтеглиха съответния дипломат. А сега нека да кажа какво се случи. Точно в този период ми бяха взели едно интервю. Точно така. И аз казах, защото анализирах, че е време просто да покажем наистина характер и казах, време е България да изгони 3-4 руски дипломати, обвинени в шпионаж. Аз бях в Бургас тогава и коментирахме това нещо. И ви се обадих и вие казвате секън, точно в момента може би има такова нещо. А ако щете, вярвайте, това го оцелих с анализ. Откъде мога аз да знам, че подготвят и изгонване на руски дипломати. Така че има възможности. Но направили са го по мекия начин. Да, не по... Въпреки, че символният начин трябваше да бъде твърд. Както 2001 година, примерно. И виждате, че Атанас Атанасов, който беше шеф на НСС, и до днес му се носи славата като по-скоро единствения, който е предприел така остри мерки срещу... Не в смисъл остри мерки на... както се разбира. Говоря... Твърда категорична позиция. Да. Между другото, точно през тези дни Съединените щати отново заловиха руска шпионска група на нейна територия. 2 души използваха дипломатическия си имунитет и напуснаха, 3-тия ще го съдат. И в България, ако бъдем съвсем директни, не е проблем да бъдат така казано грубо натирани няколко дипломата. И тук наистина вие направихте едно много... Тук специално да обърнем аналитично постигане на истинското състояние. Да. Тоест на базата на разсъждения и анализ се стига до нещо, което на практика беше на крачка да се случи. Можехме да ги накараме да го разкажат това нещо. Защото идеята беше това интервю да стане база, да започне говорене, да се предизвика дебат в парламента, ако трябва закрито заседание, и да изплюят камъчето, да кажат да, ще изгоним, няма да изгоним, следим ги, работим, не работим, нали? Да кажат какво е реалното положение. Ето, аз ще ви кажа днес нещо, и понеже вече излезе в една агенция, ние правя реклама, агенция ПИК, влезе в ПИК, на обяд излезе една информация, че днешния икономически министър Лукарски преди няколко седмици е назначил за член на борда на Кинтекс човек, който е управител на фирмата Рубин Груп, в която председател на съвета на директорите е Чавдар Чернев от Монтерей и Кръга Банкя, заместник е Здравко Георгиев, син на един от шефовете на военното разузнаване. Сегашното или предишното? Предишното, още 40-50 години от тия ранните. А в тази фирма през времето са били съдружници и са хора като Кръстанов, хора от Монтерей и от Кръга Банкя. И тук логичният въпрос е десния в кавички, пази Господи, Лукарски, председателя на СДС, което е уж марка на дясното и на защитата на България от Русия, вкарва в държавното предприятие Кинтекс човек, който е бил дясна ръка на хората, които са, между другото, в съдружие и с руски граждани. Вижте, публикацията няма да я преразказвам, но тя е много интересна и мога да ви обърна внимание, че тук трябва да отдадем дължимото и на премиера, че той е реагирал много бързо и много остро. И вероятно, и ги е наритал, образно казано, много бързо. Но прекалено много станаха магарите на Лукарски. Прощавайте, има оная фраза за трика, който той каза, че е направил, СДС направил трик преди изборите. Ще си говорим. Вече трикаджийската политика малко почна да ни идва в повече. Реклами.
Тази вечер в новините ще видите. Първи случай на птичи грип у нас. Преносителят на вируса е пеликан. Енергийната комисия в парламента изслуша ЕРП-тата за двойните сметки за ток. Какво обяснение дадоха енергодружествата? БДЖ затяга контрола в товарни превози. Спецзвено ще бори кражбите на гориво. Съединените щати се готвят за най-голямата снежна буря в историята на страната. Тези и още новини гледайте в 19:30 по TV+. Хари Браун, Майкъл Кейн, ветеран от Северна Ирландия, живее сам в един от мрачните блокове с общински жилища в Великобритания. Жена му умира бавно в болницата, а той прекарва времето си в кръчмата, в партии и шах с най-любимия си приятел Ленар. Около тях светът е в хаос. Кварталът им е превзет от враждуващи банди, които търгуват с наркотици и уреждат сметките помежду си безнаказано. Ролята на полицията се свежда до това да уведомява семействата на жертвите след поредната престрелка. След убийството на най-добрия му приятел, бившият кралски пехотинец се заема сам да обуздае престъпността в района и да си отмъсти, използвайки собствени методи. Определен като най-добрия британски филм за 2009, Хари Браун е пълнометражният дебют на номинирания за Оскар през 2008 режисьор Даниел Барбър с запомнящото се изпълнение на Майкъл Кейн. Гледайте Хари Браун. Водата. Гледайте носителят на 3 Оскара «Лабиринтът на Фавна». Гледате предаването «Свободна зона». Продължаваме разговора с Антон Тодоров за опасността от руската агресивна политика в Европа и по-специално това, което се случва в Украйна. Заговорихме за петата колона на Русия и за руския шпионаж, който има корени и без никакво преувеличение. Можем да кажем, че тук у нас е може би една от най-активните руски резидентури. Нещо, за което преди колко беше 2 години Олег Гордиевски правихме едно интервю и даде невероятно колоритна картина и доста обезпокоителна. Но има продължение тази тема и тя е свързана с една дискусия за архивите на българското военно разузнаване. Тези 33 000 архивни единици, така дискутирани, предадени ли са наистина или предстои да бъдат предадени на комисията по досиетата? Защото министър Николай Ненчев дава противоречива информация. Преди дни казва, преди година и половина целият архив бил предаден. Министър Ненчев казва това, което му казват на него. Аз тук ще обърна внимание, че на годишното събрание на ДСБ преди месец и половина, ако внимателно видите какво казва, сега не искам да бъде използвано това като атака спрямо него, казвам това, което съм чул. Той там обърка архиви на ВКР с архиви на служба военна информация. Човека беше пресен министър
и явно не беше много в яснота с терминологията. Това, което предстои да бъде дадено, са книжните оригинали на тези 33 архивни дела, които не са предадени. 33 хиляди архивни дела. Тук това, което продължават да говорят като навити така машинки, като латерни от служба военна информация, е, че там се съдържали делата на чужестранната агентура. Сега аз тук ще ви разкрия нещо, което ми се струва важно. В част от тези дела има и български граждани, част от тях, които са и с гражданство навън. С двойно гражданство? Да. И аз няма да се изненадам, ако много интересни фигури изкочат от тия архивни дела. Примерно, то вече така мога да го кажа, че един Атанас Цилев, примерно, го криеха по тая. Да, той е излизал, между другото. Той излезе като нелегал за Енгера, но излезе по тая линия, че те не знаеха какво дават. И между другото, тук има един много интересен детайл, че от служба военна информация продължава техния началник, все още директор Веселин Иванов, да тълкува закона, нещо, което аз не мога да разбера до кога в България ще претендираме за правова държава, а в същото време някакъв администратор, пък било той и виж, си позволява да тълкува закон, който е приет от парламента преди 8 години. 9 вече ще станат. Изключително лъжа е твърдението, че там в тези архивни досиета дела някой ще направи заплаха за някогашна агентура. Има два основни аргумента. Единият аргумент е, че самата комисия до сега не е допуснала нито един случай от 2007 година до сега, при който да се е разкрил бивш агент на някогашните тоталитарни служби. Няма такъв. Как да не се е разкрил? Няма. В смисъл чуж гражданин? Да, чуж гражданин, говоря за чуж гражданин, който да е направена такава, как да кажем, грешна стъпка. Велизар Енчев веднъж каза за една индийска журналистка, която обаче не може да бъде локализирана коя е. Той го е пуснал в неговата книга там и в публикацията на неговото лично кадрово дело. Но започнах с това, че самата комисия по досиетата, хората в нея имат най-висока степен на достъп до секретна информация и в техните правомощия те дори да не дават нещо, което преценят. Аз самия от личен опит мога да ви кажа, че от архива на дадения архив на военна информация на мен са ми отказвали получаването, дори да препиша някакви неща. Не говоря за копия. А част от архивните единици, в които, например, става дума за радиочестоти и други, които се ползват, вероятно и още, не знам дали е така, но ми бяха отказани. Но в тези документи има изключително интересни неща и ако върна разговора 20 минути назад, за хората, които сега се плашат много, че щяло да има американска база в България, от която, пак казвам, ние само може да спечелим. Да. Тук няма да има пияни американски войници от Кока-Кола, както ги рисуваха едно време. Аз не съм видял някой от тях да направи някакъв бандитски акт или нещо, тези, които тренират примерно в Сливенско. Между другото, като казвате пияни американски войници, ме подсещате. Днес прочетох нещо потресаващо. Така наречената съветска армия освободителка. 100 000 немски жени са изнасилени от съветската армия. Как 100 000? Много повече. Може би са повече, но аз прочетах за публикацията във Фактор БГ 100 000. А като отишли да освобождават Аушвиц, се изнасилвали жените в... Да, и някаква жена видяли една жена рускиня, която тръгнала, много им се зарадвала, а те и казали: ей, курво, с извинение за израза, обаче това е руски израз, съветски, и така са се обърнали към концлагеристката. Добре ли се забавлявахте? Съветската армия. Всички тези неща и много повече са описани от един прекрасен британски историк, който беше буквално оплют заради тази работа. Обикновено в България и в Русия си приличаме по това и нашите наблюдатели, публиката, че не знаят, но иначе имат мнение и изливат кофи с помия. Има страхотна литература в момента, която излиза по повод тези неща, които казвате. Включително с архивни документи, които те първа се разкриват от руски архиви. Аз се разполагам с много голяма част от тия издания и нещата са потресаващи. Потресаващи. Да чуем, зрители имаме отново, да ни са и ни изнасилвани са от 7 годишни деца до 80 годишни руснаците, старици. Нали? Да, това са архивни документи от руските архиви.
Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашия гостенин. Заповядайте. Искам първо, преди да ме изслушате за 1-2 минути, да ви напомня за Методи Андреев. Този матросовец, който щеше да защитава интересите на тия граждани, които щяха да искат там преразглеждане на закона. И който, за разлика от Тодор Станчев, който е първия българин напуснал Народното събрание, да му припомните какво значи достоинство и чест. Ало? Кратък въпрос ще ви помоля, нямаме време. Кратък въпрос. Въпросът ми е фундаментален, защото допускате една основна грешка. В България в момента няма 49 депутати от БСП, а има 240 депутата от БСП. Ясно, добре, разбрах ви, благодаря. Следващия зрител, слушаме ви. Слушаме ви. Да, вечер. Заповядайте. Радвам се. Чувате ли ме добре? Да, чувам ви. Не мога да се обясня. Може би ще кажете, че съм краен. Във вашето студио гостуват хора, които проповядват убеждения, които нямат съветска в България. Значи в гърд европейски мод има, имат право да убеждения всякакви, защото не са изживали, не са изстрадали. Нищо не се чува. Не знам причината каква е. Или вие говорите от Тора Бора в Афганистан, или Бог знае. Не мога да разбера. Намерете си по-подходяща позиция за говорене. Не се чува и не се разбира добре. Спекулации. Аз първия въпрос не можах да разбера изобщо какъв е нещо за фундаменталната грешка, че 240 от БКП говорили. Сигурно. Да не го схваща зрителите като някаква така обидна инвазия, ама когато се задава въпрос, човек се събира мислите и кратичко излага нещо, което иска да види като отговор след това. Не може тези хора да претендират да оценяват някой, който е положил десетилетия за да постигне експертиза, а те не могат да се кажат малкото име. Те гласуват, те определят кой да управлява, как да се развива държавата. Успях искам да му отговоря, защото доколкото успях да схвана от несвързаните мисли, защо каните хора, които изповядвали тези, които не трябвало да бъдат изповядвани? Това втория зрител, той не можа да каже за какво става дума. Ама това, което мен силно ме притеснява, че в България сме на прага и само единствено това, че няма международна подходяща обстановка, на прага на налагане на свирепа диктатура. Тук има хора, които просто мечтаят някакви хора да бъдат избивани, някакви стадиони, там Калашников, някакви хора да им се сменят пак имената. Изобщо дива работа, която е много притеснителна, но ние няма да им се дадем, както се казва. Като стана дума за военна информация, аз съм ви донесъл нещо изключително интересно този път. Това е личното кадрово дело на главния говорител на служба военна информация, който върши от студио в студио, от сайт в сайт и дава интервюта, като обяснява колко са били велики в Румно, пък какви велики неща са показали. Чавдар Демиров Борачев. Чавдар Борачев. Той говорител ли се води или е заместник? Говорител, в смисъл човека, който изговаря това, което днешните и старите... Не. Сега ще ви прочита 89-та година с каква оценка има той. На коя камера само да го покажа, защото е интересно да се види лицето. Ето. Това е личното кадрово дело от архива на Ругеще. Когато ви прочита и сега от личното дело какви са оценките за работата на този велик разузнавач, вие ще разберете защо толкова се скача срещу идеята за пълно отваряне на архивите на военна информация. Протокол за проведен разговор от началника на разузнавателно управление на Генералния щаб с подполковник Чавдар Демиров Борачев. На 4 април 1989 година в присъствието на генерал-майор Калайджиев, познавате го Чавдар Калайджиев, полковник Нинов и полковник Младенов, началника на управлението проведе разговор с подполковник Борачев. Борачев, извикали сме ви, за да ви съобщим, че ви изпращаме на работа под прикритие в Института за чуждестранни студенти. Трябва да ви е напълно ясно защо го правим това нещо. Даваме ви последен шанс, тъй като вече няколко години оценяваме работата ви като отрицателна.
нямаме впечатление, че сте без никакви способности, но сте обхванат от една инфантилност и липса на упоритост. Това Зиколов ли го казва? Зиколов го казва. И какво? Това е 89-та година. Великият разузнавач. Да. Така, гледайте сега каква оценка му дават. 81 година обобщена оценка за работата на майор Чавдар Борачев като оперативен работник в разузнавателния пункт Багдад, Ирак, през периода 81 юни 85 година. Изключително интересно, но аз ще прочита само важните неща. Поради допуснати слабости от майор Борачев в информационната работа, като недостатъчна оценка на отделните събития, прибързаност, стремеж за сензационно информиране на центъра, някои от информационните грами бяха с изключително занижени оценки. Допуска прекален субективизъм, който довежда до надценяване на неговите възможности. Поради неизпълнение на задачи и допуснати слабости от майор Борачев от субективен характер, оценявам неговата работа като неудовлетворителна. Майор Борачев допусна сериозни нарушения от морално-етичен характер на воинската и оперативна дисциплина, прояви нечестност към резидента, като не доложи честно и обективно за резултатите от агентурно мероприятие, не изпълни нареждане на резидента. Отношенията на оперативния работник с посланника не винаги са били достатъчно коректни, което се е отразявало негативно върху психическото състояние на майор Борачев. Този човек не знам с какво лице се появява и говори, при положение, че когато му отворите личното кадрово дело, ако аз имах такова лично кадрово дело, щях да избягам в дън, земи, телелейски и да не си покажа фейса по нито една телевизия. Той до кога е работил? 89-та година го гонят в... 89-та година? Да, го махат в ИЧС, защото просто вече... Ама пак той е на щат в... На щат е бил до 91-та година. И сега говори... Този е този е всъщност как да ви кажа, натрапчивия говорител на Ругеще, който обяснява колко били велики. Има сега един човек, който четах скоро, Ангел Тюфекчиев. Само да ви прочета, извиняйте. Да. Психофизиологически качества на Чавдар Борачев. Не винаги е в състояние да работи резултатно продължително време с пълно напрежение на интелекта. В такива случаи губи съсредоточеността си, което се отразява върху точността и прецизността на изготвените документи. Прави пропуски поради забравяне. Хронични заболявания, язва, синузит, хемороиди, дископатия, когато се изострят, оказват влияние върху физическата му издръжливост. Така е. То не може военно разузнаване и хемороиди. Как са го допуснали? Господин Коритаров, ако ви извадя на Таско Ерменков, другия велик разузнавач, за какво става дума? Таско е депутат, идвал е тук на гости, енергетик. Знаете ли, че при предишното ви идване четох едни неща, които дори на вас ви се сториха преувеличени, който сте видял и сте чул от мен всичко. Когато ви казах оценките на Ругеще от техните собствени началници, нали? Да. Имаше една обобщена справка. И когато ви казах, че някои от разузнавателните пунктове, примерно като този в Дамаск, изпраща в края на март 1982 година справка за посещение на Каспар Вайнбъргър в Саудитска Арабия, състояло се в началото на февруари. Вие казахте, че това не е възможно, че това е дебилизъм. Това е информация донесена от Керванска мили. Ето защо, заради велики разузнавачи, като военни разузнавач Чавдар Демирев Борачев. Някой ден може да направим литературно четене на цялото му кадрово дело. Там ще има търкаляне от смях, защото тези хора са работили по-зле дори от ПГУ ДС. Между другото, периода и мястото, за което говорите, Багдад 81-85, за тази професия едва ли може да има по-благодатен период и място. Точно това е така. Периода на Ирано-Иракската война. Разгара на войната. Тя започва... Аз направо ще ви го подаря. Вие ще намерите начин да го използвате още по-добре от мен. Да си го прочетете. Да си имам едно лично дело на военен разузнавач, но проблема е в това, че ето сега се появи едно име, Ангел Тюфекчиев, говори от името на военните, които щяли да действат като юмрук, да подкрепят консолидирано политически сили, и тезата му е не на циганизацията, което си е неприкрит фашизъм, защото военни срещу етнос, това малко в повече ни идва. Всъщност, тоталитарният болшевишки режим в България беше национал-социализъм, както казва една много Гертруд Хамелфарб, една американска политоложка. Всъщност, комунизмът беше национал-социализъм с повече късмет.
Да, изключително комунизмът добре. беше национал-социализъм Социализъм с повече късмет. уникално, точно така е, да. Гертруд Хамелфарб, просто уникално за мен като в едно изречение. Понеже споменахте лицето Тюфекчиев, аз ви препоръчвам да видите неговото последно интервю, което той даде преди 2 дни по повод убийството на пиарката на пазарджишкия кмет. Интервюто, някъде по средата, той споменава с кои хора, значи той се изразява първо изключително арогантно към един човек. Аз лично я познавам също Татяна Стоянова. Знам доста неща за 10-те пури, които кмета е искал с СМС-и от превозвачи там. Знам за нейната функция, но вече за починал човек, както се казва, нищо няма да кажа. Но погледнете интервюто на Тюфекчиев, в което той споменава преди няколко дни с кои хора се е срещал и е получавал информация как тече разследването. Той се е срещал с шефа по сигурността на областната управа, който го информира, забележете, за класифицирана информация. Няма право. Той го каза в интервюто. Аз ще ви го изпратя на имейл, ако не го откриете. Среща се с шефа на полицията, който го информира как върви разследването за убийството. Какъв е Ангел Тюфекчиев да получава информация от шефа по сигурността в областна управа Пазарджик? Това наистина е въпрос за парламентарно питане и аз смятам нашия добър приятел Методи Андреев да му подскажем, че едно такова питане няма да е не на място. Как си обяснявате това говорене на Николай Ненчев, че бившите военни разузнавачи били терористи, българските? Сега, значи на пръв прочит и на пръв поглед това е отношение към тази дейност преди 10 ноември, защото той казва, участвали са в терористични акции, някои от тях и така нататък. Подривна дейност. В същото време, ако бъдем така малко по-параноични или да го кажа с други думи, анализираме алтернативно тези думи, дали не е някаква форма на хвърляне на прах, виждаме колко съм принципен, а в същото време да не предоставят нищо от тия 33 000 единици? Няма да предоставят нищо, докато директор на военна информация е Веселин Иванов. Това нещо то зависи ли от него? Те като му кажат... те ако му кажат дай, той какво... Той не го дава. Това е уникален човек. Аз не мога да разбера, ако аз съм на мястото на Ненчев, казвам ви, че първото, което щях да направя е да изгоня двамата, Веселин Иванов и Митко Троянски, заместника му. Не може хора, които... Тук в това студио съм показал документи, че са офицери от Ругеще от 83-та година. Когато получим достъп до техните лични кадрови дела, знаете ли там какво ще открием? Такива неща, защото е пълно само с такива щуроти, които са правили. Там ще видите и за фирми, които той е движил уж и за други неща. Пък на Таско Ерменков, ако видите в делото, там има изключително интересни неща, включително за така парични казуси. Освен това е бил разкрит от иракското контраразузнаване. Естествено. Имате уникалния шанс да прочетете 10 страници за 10 секунди да хванете най-важното. Точно така е. Просто... Тези листа, които съм ви дал, са 1/10 от цялото му кадрово дело, но дори и там това е истинска пещера на Али Баба, което получавате. Това са уникални неща и тези хора затова вият като койоти, защото ако българската публична среда, общественост получи яснота какво са правили, те нищо не са правили. Този велик говорител е изгонен от Ругеще и е пратен в ИЧС, забележете, от същия Ангел Калайджиев, който днес Чавдар Калайджиев в хор говорят колко велики са били като професионалисти. Обаче има наистина един голям проблем. Ако обществото види колко несъстоятелни са били и какви провали са имали, а няма алтернатива. Как наистина? Не, че ги съветвам. Точно обратното. Бягайте от тия служби, защото са предателски и ще ви видят сметката. Обаче, все пак, като се знае истината, колко млади хора биха отишли да се занимават с тази дейност? Защото това, което е той е слаб, защото е слабо подготвен. Вижте му биографията. Да. Пише ли я? То е страшно нещо. Той е партизански отряди... Ама баща му сигурно. Баща, майка, брат... Да, то затова да. Съпруга, тъща, всичко... този ресурс, как да се противопоставиме на радикално. Изриват се сила... просто... Нищо не вършат тия хора. Аз мога да ви кажа, понеже задавате въпрос дали е интересно. На същия Митко Троянски, който е зам началник на военна информация днес, неговата дъщеря
е шеф на отдел в НРС. Там е такава шуробаджанащина, че аз се очудвам как на никой не му е клюмнало. Кой? Ма знаете ли го? Знам го, но... няма. Готвим парламентарен въпрос, Методи Андреев ще го зададе, за шуробаджанащината в службите. То е страшно. Ама те блокираха сега, няма да ги обединяват. Що няма да ги... Защото пищат и от двете страни и понеже са некомпетентни тези, които внасят проекта, спряха. Оплашиха се. Защото това в България е така. Крачка напред, две назад. Ленинизъм в действие. Добре. Това е добър финал с ленинистки план към пазарни реформи. Благодаря на Антон Тодоров за участието му в Свободна зона тази вечер. Между другото, това, което показахме и това, което е в момента, едва ли е оптимистичен ресурс и основание да смятаме, че сме защитими пред такава агресивна напаст, каквато е руската инвазия през Украйна към Европа, но колкото можем, толкова. След няколко минути останете с новините на TV+ и с девиза на предаването ни "Пещерата прави свободата".